Изобретения, които погубват изобретателите си. През 1912 година френският изобретател Франц Райхлет създава парашютен костюм. Идея, която можела да спаси пилоти от сигурна смърт. За да докаже, че работи, той решава сам да скочи от Айфеловата кула. Но когато костюма не се разгънал, Франц паднал от 57 метра и загинал пред очите на тълпата. Иронично днес принципът му стои в основата на съвременните парашути. Мари Кюри, тя открива радия и плутония, които променят медицината завинаги. Години наред Мари работи без защита, докато веществата я облъчват бавно. Умира през 1934 година от собственото си откритие. Макс Валиер, немският изобретател, мечтаял за автомобили, задвижвани от ракети. През 1930 година решава лично да тества един от тях, но експериментът се проваля, двигателят експлодира и Валиер загива на място. Иронията? Само десетилетия по-късно идеята му става основа за реактивните двигатели на бъдещето.